Копале, какво става на предстоящия? Видите, Кени? Не се смачим за група. Яко съм метна. Какво го промия с вода, с водата? Ай, пробай пак. Майк Джонс. Край. Скито. Я? О, шет! Какво шет, бе, копале? Какво шет? Цели се помлях. Много смешно, братле. Да, не е смешно. Цялата ми кожа отиде, майка му да е ба. Вижи, братле. Я? Шет, верно ли, бе? Да? Шет, верно. Дай пръста, бе. Абе, дай цялата ръка, къде пръста, бе, бате. Ай, хубаво да ме зашет. Иска? Да. Верно ли? Това отиде много. Виж. О, шет! Все, че не е зашиене, обаче. Бе, също снимаш, копале. Толкова ли е яко? Да, измисли по трето. Чакай малко, моля се, изчакай малко, братле. Да, бе, Тя окей. се умираме, братле. Майки ти ли, байк, умрял Рео. Не знае, Кени, не е смешно. То не е смешно, просто да, не знам. Ми. И който излиза постоянно кръв, да мина.